Като стана дарк въпрос за служителите, с които Лизо се е държала лошо, да. Мисля да схванем тази тема и да попитаме един италианец, който е почти половин българин, едва ли не, Лео Бианки, как той се държи с служителите, трябва ли да бъде понякога приятел с тях, понякога трябва ли да се кара, когато е необходимо. И за тази италианска кухня, която мисля, че всички обичаме, дали се напълнява от италианската кухня, дали може да продължаваме да се наслаждаваме на нея. Лео Бианки! Какво ново предстои за теб? 2024 година почва много добре, защото съм записали договор за да отвори една наричана така школа за готвачи, и не само. За професионални и непрофесионални, къде поканим готвачи от Европа, т.е. Испания, Италия, може да е извън Европа, разбира се. Кем аз да научи повече, тази професия, защото един готвач никога не спира да научи. И разбира се, да има и готвачи, български готвачи, и не само, да прави някои лекция за аматьори, кой иска да научи малко българската или чужда кухня. Ще си говорим за здравословно хранене. Въобще, възможно ли е думите здравословно и вкусно да се използват в едно изречение? За мен здравословно е кога балансирано има в храна. Тоест, кога сместиш въглерати, протеини и мазнини заедно. И мисля, че тези три неща заедно наистина може да те направи едно ястие много хубаво. Ако ти в пица добавиш много храна и много продукти върху нея, няма да е здравословна. Но ако примерно сложиш тези три компоненти, като каза много честно, доматен сос, въглерати, т.е. тестото и примерно протеина, моцарела, т.е. е достатъчно за една здравоздравна рецепта. Всичко зависи да се използва продукти, кой са от сезон. Винаги ли пътуването до Италия е придружено с качването на няколко килца? Преди да тръгвам сега последен път в Италия, беше лято. Знам, че седи 2 седмици в Италия, това означава килограми. Но тогава, кога съм тръгнали, лекар тук в България, защото съм имали един период, на къде има малко проблеми здравословни, лекар ми е казали да не ям много неща, ако не са добре за мене. И тогава съм ял много риба, без много мазни, без много десерт, абсолютно нямат закар, въглерати избяга, така нататък. Толкова пъти съм ял в ресторанти, при приятели, такива работи, но винаги чиста нещата, че кога съм върнал, бяха с 500 грама по-малко. Така че може да ядеш хубаво, но ако ядеш наистина храната, която е добре за твой организъм, може даже да си на същи килограми или по-малко. Плюс или минус е, когато шефът е приятел с персонала си, с служителите си. Винаги трябва да има една граница. Трудно е да ме видиш да излизам в дискотека или на кафенета с персонала. Това е една граница, която винаги съм си дал. Също не трябва да влизаме аз в тях личен живот, и те не трябва да влиза в моя личен живот. Винаги това казваме, че те момента работи в моя дом. Нали, ресторантът ми е мой дом, аз плащам найем, това е моето. Как те се държи в къща на тя, искам те да се държи като гости. Сега не искам да дойде с бомбони, но пак искам да ме държи чисто и така нататък. И мисля, кога ти вече имаш уважение към тя, те има уважение с мене. Винаги използваш добър тон, никога наставнически. Много е трудно да увеличавам тона. Трябва наистина да се ядосам или примерно да повтаря хиляди пъти за едно нещо. Но преди да държи тона, съм разбирали нещо много важно в България. Кога пипеш пари на хора, те научат по-бързо. Няма смисъл да викаш. Вярно, че и глобе не прави. Но кога го казаш, вижда, че вече за втори път, трети път няма да се случи. Те се справят много добре. Доволен съм в мой персонал. Ето това, което говорихме в началото, началото на предаването за глобите. Той го е разбрал това нещо за България. То мисля, че за целия свят е характерно това нещо. Когато бръкнеш джоба на някой следващия път, той ще си направи сметка дали пак да го направи. Но като става въпрос за здравословното и за италианската храна, де я знам, аз знаете, че е малко по-такъв различен от по-голяма част от вас идея за здравословното хранене. Смисъл такъв, че за мен проблема идва от многото храна, а не от лошата храна толкова много. Сега, ако прекаляваш с една много здравословна храна, ако ядеш много повече, отколкото ти е необходимо, и ако се тъпчеш, казано на френски, то тогава дори най-здравословната храна няма да бъде здравословна за тебе и ще ти подейства. Няма да стане зеленчуци, ако се тъпчеш, няма да ти навредят особено. Ама няма да получи достатъчно нутриенти. Пак ти казвам количество. Чакай, тук имаме кулинарна на масата. Ето, ами аз как да кажа, че за мен става дума за баланс във всяко едно отношение. Реално погледнато, както и Лео каза, трябва да има баланс и съм съгласна с теб, че
реално погледнато, ако... Ако казвам два пъти, извинявайте. Ти пука. Нали? Кажи според теб реално погледнато как? Реално погледнато, да. Три пъти за щастие, трябва да има баланс. Аз съм човек, който не обича да се ограничава от храната. За мен храната е ритуал, тя е удоволствие. И предпочитам да отида да потренирам малко или да понамаля малко порциите. Всъщност стомаха на човек е доста по-малко, отколкото си мислим и масово преяждаме. Нямаме нужда от чак толкова големи количества храна. Това е пак до менталитет, което ти казваш и което той казваше за пицата. Защото в един момент имаше такива години, които според мен вече са преминали. Говореше се какви богати пици правили някъде. И ти видиш една пица, в която е изваден целият хладилник. Никакъв, и е ступан. И много хора казват, да, много хубаво заведение, много, много е вкусно всичко, защото са много богати пиците. Много са големи салатите. Това е пак, може би, до този менталитет, който според мен вече е в миналото. Или другото ми любимо, страхотен ресторант, защото менюто е ето толкова дебело. Не, то това означава, че реално повечето е замразена храна. Калмари продопите, суши в Стара планина, но по отношение на храната и на Италия, зависи и какъв тип туристи. Защото ти ако отидеш, примерно не искаш да издръчкаш всички големи забележителности в Рим и направиш 20 км и изядеш една голяма пица вечерта, паста няма да надебелеш. Обаче, ако мърдаш от кафе в кафе и обичаш от всичко, т.е. поръчаш си пица, след това тирамису, след това една бутилка просеко, да, отидеш в съседното кафе на Гала и пак направиш същото. Обаче, разбирам. То туризъм го разбирам, Жоро. Обаче, все повече си, си мисля, обаче, че много-много от паста не можеш да напълнееш. Защото, не. Беса, ти, нали, пак говорим в пада. Има тия гликемични индекси, които са точно при алденте пастата, ти знаеш, сигурно алденте ориза, защо такива не се пълнее повече, отколкото... Здравко, нашия реалити герой, който се различава много от други реалити герои, защото е за пример в много отношения, казвам го съвсем сериозно, Здравко е видял извънземно над Приморско. И той ли? Да, и го е снимал. И го е снимал, въобще не е смешно. Не е смешно. Наистина, няма общо с балони, с всевъзможни фойерверки, светлини. Малко по-късно ще го видим. Имам апартамент.